Искам да те питам, бро, на къде отиваш? Искам да те питам, бро, за колко искаш? Искам да те питам, бро, толкова ли даваш? Искам да те питам, бро, защо така се стискаш? Искам да те питам, бро, на къде отиваш? Искам да те питам, бро, за колко искаш? Искам да те питам, бро, толкова ли даваш? Искам да те питам, бро, защо така се стискаш? Нещо време брата за брата се продава, после се чудеш, мойка, кой ли те предава? Фатала може да е различен, но не и човека. Всеки е готов за пари да ти отараши душека. Реза е набита, MG е пред майка. От Бургас до Варна слушим само яката майка. Тук съм да кажа, че няма да се дам. Имам все още сили, до края ще се раздам. Искам да те питам, бро, на къде отиваш? Искам да те питам, бро, за колко искаш? Искам да те питам, бро, толкова ли даваш? Искам да те питам, бро, защо така се стискаш? Искам да те питам, бро, на къде отиваш? Искам да те питам, бро, за колко искаш? Искам да те питам, бро, толкова ли даваш? Искам да те питам, бро, защо така се стискаш? Имам бив с някой, аз не прощавам. Лопатата, багажник и надалече го пращам. Искам да съм лоялен, но това как да стане? Като всяко клапе на голям рапер ми се прави. Няма да спра, ще продължа, защото ми е кеф. И ако искаш да ти го дам, клякай и ми викай просто шеф. Не съм от площадката, момче, идвам от колхоза. Не сте готови, защото прилага психоза. Искам да те питам, бро, на къде отиваш? Искам да те питам, бро, за колко искаш? Искам да те питам, бро, толкова ли даваш? Искам да те питам, бро, за